Участник, добър ден. Добър ден. Аз съм Здравейте. на 28 години, На 28 години. актьор в розови филми. Бивш, вече съм пенсионирал. Извинявайте, много сте близко до комисията. Докъде съм близко? Лично пространство. Ей! Винаги се иска да хапна с облаки. Сега е момента. Чакай! Ей! Да. Той се опитва да съблазни журито. Това- Това мисля, че... Това показване на лични данни ли е в момента? Аз мисля, че това е за дисквалификация. Извинявай. Но нека Кажи да... правилно първо думата. Дисквалификация. Нека да не поправяме журито и да видим сега какъв е твоят талант. Защото аз обичам да давам шанс на хората. Манипулира Аз майки, обичам- обади се на нея. Обади се на майка си. Манипулираш майки. Обади се на майка ти в момента. Какъв е талантът? Кажи, какъв е талантът? Манипулира майки. Манипулираш майки. Да. Това е моят таланта. Не мога да издам Виж, точно виж, как, виж, защото виж. един магиосник никога не си показва. Чакай, разбрахме достатъчно. По принцип, брат, да манипулираш майки е нещо тегаво. В смисъл, майките, те манипулират. Те умеят да манипулират, по принцип. Мъжете си, децата си, нали, по някакви начини да манипулираш. Майки, това си е някакво екстра ниво на манипулация, което трябва да имаш. Брат, аз Обичам мисля така лъвки. нататък да се държа като истинско жури, защото нещо не върви. Така че ще взема пример от много известно жури в България. Вейше, значи, искам да ви покажа с едно как манипулираш майка. Искам да ви го покажа пред тази. Обърнам се на майка. Добре, обади се. Какво? Искам да се обади с майката на Секо, на и моя колега, тук от шоуто. И просто да видим, нали? Защото, примерно, ето, за теб има едно глухонямо момче, той всъщност е въображаема крава и после от мляко направи масло и го разбърка. Така че, нека видим. Тествай се. Така. Добре, давай, обади се, давай. Обади се, давай. Цеко сериозен? Да. Аз съм сериозен, искам да видя как манипулираш майки. Нека да видим. Нека да видим. Цеко сериозен ли съм? Да. Давай, нека да видим. Ай. Нека да видим. Покажи на камерата на кожа. Чакай, не дей да показваш на камерата. Не, то няма номер. Да. Не дей да покажеш. Така. Как точно ще се случи това нещо? Ало, здрасти, Аристотел се обажда. Удобно ли? Здравей. Как сте? Да, кажи. Добре. Ще да питам. Малко. На къде?